Здравейте с новата ни поредица Mini Reaction. Обърнахте ли внимание на тъмбнела? Какво беше? Пръстенът змия на Кун от Wavy образува буквичките SM заедно с пръстите му. Окей. Не зная какъв е влаганият от SM символ в избора на змията, която присъства навсякъде в продукцията им под какви ли не форми, но универсалният ти архетипен образ е със значението на мъдрост, защото е гъвкава. Във всяка ситуация намира изхода, намира онова, което да въздейства на реалността, така че да си проправиш път напред. Затова и Пекюни от Екзо си е дошъл с такова хубаво име. В някои от значенията е бял, мъдър, добродетелен, което така хубаво въплъщава. Бяла цветезмия е поетичният образ за него, сънуван от майка му преди да се роди, заедно с бяло прасенце в сън на баща му, за да са ясни и щуротиите му. Езотерично змията е божествената сила у нас. Змията огън Кундалини, която при събуждането си пулсира, вие се по гръбначния стълб и разцъфтява в чакрите. До средата на 2017 година нямах ни най-малка представа за съществуването на кей-попа и корейската вълна. Почитател съм на класическата музика поначало и попът никога не ми е бил в полезрението. Разбира се, че бях чувала Gangnam Style, но не в идеята за ценност, а като световно зрелище. Комичността на изпълнението е фокусът там. Появата на Кристиян Костов с песента Beautiful Mess на Евровизия 2017 стана причина да чуя за първи път в живота си израза K-pop. Сравняваха го с K-pop Idol и заради това, че има азиатски черти. Майка му е казахстанка, баща му е българин, а той е израсъл в Русия. Много пленителен и символен бе образът му на Евровизия, съчетаваш многонационалността в себе си. Пленителна бе и песента му с посланието й за универсалната и надличната любов. Той е фен на BTS, но стана причината аз да открия Екзо. Търсех да разбера какъв е този музикален жанр и нищо не успявах да си харесам. Клипчетата, на които попадах, ми изглеждаха твърде шарени и музикално също не ме докосваха, докато не попаднах на песен, наречена Monster, на групата EXO. Изгледах видеото няколко пъти и потърсих още от тази група. Мама и Overdose ми събраха погледа просто. Кинематографски продукции с невероятно операторско майсторство и възхитителни хореографии. Съвсем искрено бях в тихо и нарастващо изумление. А песента Monster особено ме бе впечатлила с музикалната си конструкция и исках да разбера кой е този гениален композитор, който е сътворил това произведение на изкуството. Останах много изненадана, че K-pop песните се пишат от множество автори и ми се изясни присъствието на шведската, западната шлифовка. И все пак структурата мисля, че идва от един извор. От родителя на корейската вълна Исуман, създателят на SM Entertainment. Дълго време гледах и четях спорадично, навлизах стъпка по стъпка, но някак си не попадах на точна и ясна информация как се е зародило явлението. Повече от 2 години живеех със смътното усещане, че SM е в основата, без обаче специално потвърждение. Дори когато оформях дългия си и детайлен материал за Super-M в края на 2019 година и четох много по този повод, продължих
да не съм съвсем сигурна, защото информациите в интернет не са от най-задълбочените. Бях гледала вече видеопрезентацията на Исуман от 2016 година за тяхната New Culture Technology система. Но по това време дори не направих разлика между New и Neo в наслова на SM системата и на SM новата група. Още с първите ми стъпки обаче се зароди в мен усещането за специалния извор на това явление в лицето на създателя на тази компания. Случат се, разбира се, разнообразни фактори за възникване на вълната, като например подготовката на почвата с експерименталната музика на Сео Тайджи, не знам точно как се чете, в началото на 90-те, или специфичната телевизионна музикална система на Корея, също нарастващия износ на корейски драми. Но ако се вгледаме по-дълбоко, всички ключови моменти идват от едно място – продукцията на Исуман. Четох статии, че първо в Китай започват да използват термина корейска вълна. Но същинският ласък дори не е моментът с официализирането на името. Добре разказан от сайта Korea.net. Цитирам: повратният момент за разпалването на корейската мания в поп-културата на Китай бе концертът на корейската група HOT, състоял се в Пекин през февруари 2000 година. Корейските новинарски емисии използваха термина халю, за да опишат този концерт. Край на цитата, но има и друг интересен от сайта Vox.com. Цитирам отново. През 1999 година групата HOT бе избрана да участва в голям благотворителен концерт с Майкъл Джексън. Участие поради потенциала им да станат международна звезда. Индикация, че дори през 90-те индустрията долавя потенциала на кей-попа за глобален успех. Подобно на Буа, която прави своя публичен дебют на 13 годишна възраст и се утвърждава като един от най-препознаваните зад граница южнокорейски артисти. Край и на този цитат. Това, което изброихме в търсене на извора на халю, са факти. Но каквито и да са външните фактори за цялостното разпространение, ако щете ми вярвайте, в самата основа постоянно улавям един копнеж по нещо отвъд. Присъствието на една силна любов към някакви по-висши реалности. Усещам като скрития корен. Връзката, възстановяване на връзката, вътрешния и външния живот, изтока и запада, земното и небесното, търсене на преливността между полюсите, на взаимност. Колкото повече опознавах с времето продукцията на SM Entertainment, толкова повече нарастваше удивлението и почитанието ми към това какви чудеса в поп-културата прави тази компания. Идеи, ценности, първокласна визуална естетика, без нежелани съблазни. Една от последните новости бе стартиралият дългосрочен кросовър проект с Сеулския симфоничен оркестър, който може и да нямаше през тази година голямо развитие заради новите стечения на световните обстоятелства. Другото ново, което ми беше направило впечатление, е обявеният SM Институт за глобално обучение на звезди. Дори най-новото с Beyond Life онлайн концертите ни идват от Холивуд, от Корея. От SM Entertainment и колаборациите им. Споменах в началото за музикалния си дом в лицето на класическата музика, но не допълних, че другата ми голяма музикална любов е Металика. Не зная колко добре би могъл някой изобщо да си представи културния шок, който живях да чуя любими акорди от Моцарт или Бетовен в редица от първите песни на SM, заедно с рифове в стил хард рок. При това добре придружени с
с наситени ценности в текстовете и редуване с песни в разнообразни настроения, така че сериозните послания да се балансират с жизнерадостни и оптимистични вълнения. И всичко това подчинено на един вътрешен план. Да, има план, сигурно. И всичко това подчинено на един вътрешен план, облечен в разпознаваеми, поне за мен, езотерични символи. Затова ми се струва, че да си артист на SM Entertainment е различно от това да си такъв, в която и да е друга компания. Усещането за мисия, идеята да бъдеш служител на нещо повече от себе си, предполагам, трудно се осъзнава, но изпълнителите на SM могат да имат големия успех, когато осъзнато или не отговарят на потребността да са повече или по-малко в синхрон с тази енергия. И едва ли е случайно, че преди изобщо да е стигнала до знанието ми корейската вълна, сънувах белия магиосник, занимаващ се с бяла магия, който беше всъщност бял орел. Тоест, извисен дух, чийто образ след време разпознах Бекюн. Затова никак не се очудвам как пред очите ми именно Бекюн оглави извора на корейската вълна, ставайки лидер на Супер М. А в Китай начело излиза Лей. В Япония спусъкът е Боа. Боата също е змия, както знаем. Така и Суман се явява като бащата, който обаче трябва да срещне и отгледа сина, а може и дъщерята, чрез които да се прояви в света. Ако някой е наясно с метафизиките на християнството, ще разбере препратката ми. Има се предвид бащата, отца, сина, нали, е Бога в проява. И съм искрено благодарна за съществуването на това явление и за огъня отвътре, който събужда и разпалва у нас. Радостта, която носи. Не споменавам Big Bang, нито дори BTS или Twice, Blackpink, въпреки че харесвам и множество техни неща, просто защото там мисиите са повече лични. Да, те правят пробиви и обслужват цялото, но не това е изначалната светонагласа. При Суман това, което видях, е желанието на цялостната корейска култура да излезе навън, да бъде видяна, да излезе отвътре навън, да излезе някаква ценност, някаква стойност. Концепцията за вълната с мотото първо култура, след това икономика е изобретение на SM Entertainment, което се вижда ясно в K-pop направлението, но има лъчи навсякъде. С усмивка ще обобщя, че много съм се чудила защо за основа на концертите им, на YouTube канала им, Facebook, изобщо социалните им акаунти, SM Entertainment представя себе си като SM Town. И в един момент ми просветна като толкова очевидно, имайки предвид цялостната идейна концепция на тази компания. SM Town е онова райско място, онзи дом на всемогъщото божество при Лейви. Или Елексион при Екзо, Shiny World, този светлещия свят. Или Neo City Zone, като в Матрицата. И така нататък, където само избраните могат да влязат. Демек всички е фенски клуб. Да. Това е обетованата земя в музикалната индустрия. Небесното царство на земята. Новият Йерусалим в музиката. Затова много често техните изпълнители са в всевъзможни варианти на военни униформи или царствени одежди,
като образ на едно небесно воинство, водещо битка за нашите сърца. It's the love shot. Забавен факт. Първоначалната фирма на Исоман, основана през 1989 година, е преименувана и регистрирана като SM Entertainment на Свети Валентин, денят на влюбените, през 1995 година. Но основата е самия ден. Любовта е в основата на корейската вълна. Любовта към нещо повише, към творческата, всъщност на творческа проява. Има толкова много символики, че тепърва започваме да ги споделяме като нещо забелязано. Диамант е пример. Но те явно си имат тематики. Последното, което чух да споменава Исоман, беше думичката Better. Better Days в множество от техните песни. Бета. Дай Боже, всичко да е по-добре и по-добре и по-добре. It's the love shot.